Добро утро на всички. Надявам се да ме чувате добре. Днес ще направим вариант на тренировката, която направих миналата седмица. Само че вместо да бъде в кръгов тип, ще бъдем в 2-3 упражнения, които ще ги повторим по 3 серии, по 10 повторения всяко. Като почивката ще бъде около 30 секунди между самите серии. Нямате нужда от нищо. Разбира се, ако някой има ластик или дарена гиричка, може да я използва. Накрая, който има сили, ще направим и този завършек, който направих миналата седмица, като целта да се опитате да подобрите времето си. Така че, ако сте готови, нека започваме. Ще разгреем хубаво с раздвижване на всяка една става и мускул и след това ще стартираме. Упражненията са същите от миналата седмица, но по различен тип. Тоест, тук може да видите как дадена тренировка може да моделирате в зависимост от вашето ниво и може да промените на самото натоварване. Така че нека стартираме, може да се изправите и ще започнем с кръгови движения в раменния пояс. Малко да раздвижим раменцата, да вкараме течността в ставите. Смяна назад, махове назад. Ако пука, няма никакъв проблем, стига да няма болка. Добре, да видим IQ теста. Едната напред, другата назад. Смяна на страните. Добре, от тук започваме да залюляваме. Ляво, дясно. И започваме усукване в корпуса, като пръстите на краката сочат напред. Ляво, дясно. Продължаваме с навеждане, с прав кръст и срещу положен крак и ръка. Ляво, дясно. Протягаме, разтягаме задното бедро. В същото време разтягаме и срещата част на пояса. Добре, от тук минаваме в дълбок напад. Този начин слагаме ръцете от вътрешната страна на крака и започваме леко да пружинираме. Ако ви е трудно тази позиция, може да сложите коляното на земята и по този начин просто да разтегнем предното бедро на десния крак и задното бедро на левия крак. Лакътя на лявата ръка отива към петата и след това отваряме нагоре към тавана. Към петата. Отваряме нагоре, разтягаме и горната част на гърба, торакалния дял, надолу сваляш още веднъж и нагоре. Добре, минаваме на планина, протягаме ляво, дясно, таза е високо горе, главата е между ръцете, разтягаме пръстите, задното бедро. И смяна на краката. Другия крак минава напред. И отново разтягаме предно-задно бедро. Хубаво, изпочете гръдния кош. Таза е надолу. Отново слагаме лакътя към петата. И отваряме нагоре към тавана. Надолу. И протягаш нагоре. Сваляме надолу. Протягаме. Добре, справяме, разтърсваме. Аз искам само да проверя, че микрофона работи. Добре, от тук протягаме надолу ръцете към пръстите на краката. Хващаме пръстите на краката и от тук се опитваме да клекнем додолу. Ако не можем да клекнем додолу, клякаме доколкото можем и задържаме позицията. Който може, кляка додолу. Изнася едната ръка нагоре,
второто нагоре и се изправя. И отново поемаме въздух, издишваме, навеждаме надолу, хващаме пръстите на краката, клякаме, пълен клек да разтегнем, изнасяме едната ръка нагоре, другата нагоре и пак се изправяме, пак вдишваме, навеждаме, пръстите на краката хващаме, клякаме долу, задържаме позицията, лява, дясна и се изправяме последен път. Навеждаме, клякаме додолу, изправяме едната ръка, другата ръка и връщаме обратно. Добре, стартираме. Първите три упражнения са драконовия клек, в който заставаме по този начин. Десния, левия крак минава отзад и след това имаме смяна на другата страна. Второто упражнение е това добро утро, в което предния крак работи, ние разтягаме, активираме седалището и задното бедро. И третото упражнение е планкът с изнасяне на коленете към лактите. Ако това ви е трудно, минавате на бавен катерач. Ако и това ви е трудно, просто стоиме на лицева опора. Добре, изпълняваме по 10 повторения от дадено упражнение. След това почиваме и завъртаме така 3 пъти. Стартираме с драконовия клек. Готови. И старт имаме назад, контролирано темпо. Връщаме едно. Връщаме бавно, задържаме на 90 градуса. Две. Темпото е от изключително значение тук. Искам да правите по 2-3 секунди сваляне. Едно, две, три. Задържам, връщам. Още 6. Едно, две, три. Задържам, връщам. Още 5. Задържам на 90 градуса. Връщам. 4. Още 3. Едно, две, три. Задържам. Може ръцете пред вас. Може и отзад. 2. И последно. 1, 2, 3. Задържам и връщам. Темпото може да промени цялата структура на дареното упражнение. Минаваме в добро утро. Предния крак е опънат, задния на пръсти е сгънат. Имаме 1, 2, 3. Задържам, връщам. 1, 2, 3. Задържам, връщам. До 5. Минава назад. Контролирано. Разтягаме за 2, 3. Задържаш. Връщаш още 5. 1, 2, 3. Още 4. Хубаво разтягане отзад. В задното бедро на предния крак, който е опорен. Добре, последно. 1, 2, 3. И смяна на краката. Предния крак работи. 10. Връщаме. 9 назад. 2, 3. Задържам. 8. 7. 6. 1, 2, 3. Много добре. 5. 4. Темпо бавно, контролирано. 3. 1, 2, 3. Колкото по-назад изнесем таза, толкова повече разтягане имаме отзад. И активация. Последно. Супер. Минаваме на планка с изнасяне на коленете към лактите. 10 повторения общо. Заставаме на лакти и започваме. 1. Пак контролирано темпо. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Пак казвам, на който му е трудно, минава на лицев опор. 9 и 10. На който му е трудно и варианта с лицева опора, ставаме горе и почиваме 30 секунди. Така ще завъртим още 2 серии. Който на приятелите се слова,
и вдигането на коляното го правим на лицева опора. Ако и там е трудно, просто стоим на лицева опора за 20 минути, докато направим 10-те повторения. Това продължаваме. Ой, сте за втора серия. Драконовия клек. Аз ще застана в тази позиция, за да ме виждате странично. Искам дърва да бъде стабилен и неутрален. Готови, почни. Имаме тук едно. Темпото много важно. Едно, две, три. Задържам от 90 градуса. Връщам. Правим 10 повторения. Това е трето. Бавно контролирано. Предният крак работи само. Задният е просто за баланс. 4. 1, 2, 3. Задържам. 5. 1, 2, 3. Задържам. 6. 1, 2, 3. Задържам. 7. 1, 2, 3. Задържам. 8. Още 2. Трябва да усещаме едно хубаво разтягане задно бедро. Седалище последно. 90 градуса. Задържаме. И стоп. Добре. Започваме. Добро утро. Предния крак работи. Нека започнем с левия пак. Ръцете отзад. И старт. Едно, две, три. Задържам. Връщам. Стискам седалището. Едно, две, три. Връщам. Много добре. Още 8. 2, 3. Гърба прав. 1, 2, 3. Още 6. Предният крак само да работи. 5. Задният крак е просто за баланс. 6. Даже ако можете буквално да го вдигнете и да го правите почти на един крак, още по-добре. Още 4. Назад. Още 3. Разтягаме задно бедро. И 1. Супер. Смяна. На другия крак. И 1. Връщаме. 2. Връщаш. Изпечете гръдния кош. Хубаво навеждане. Назад, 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 назад. Нагоре натискам палеца в земята. Стягам. Концентрацията е много важна. Имаме концентрация, мозък, мускул. Така че се концентрирате върху задното бедро и седалището на предния крак. Връщаме. Още 2. И следно. 1, 2, 3. И обратно. Добре, минаваме на планка с изнасяне на коляно към лактите. Готови? Почни. 1. Хубаво трябва да усещате напрежение в кърмните мускули. 3. Също така в раменете. 4. Бавно контролирано. 6. 8, последно, 9 и 10. Добре, почиваме 30 секунди и правим още една серия. Въртиме всяка една серия по 3 пъти, така че в почивката може да пиете вода. И трябва вече да усещате напрежение в задното бедро в седалището от първите две упражнения. Сега ще направим в третата серия малко разнообразие, така че искам да стоим статично. Заставаме в драконовия клек. Готови. Старт. Заставаме в драконовия клек. И така държим. След това минаваме на другия крак, държим 20 секунди. И след това правим динамичното. Тоест тук наистина идеята е да усетите напрежението, без да се движите така нареченото статично изометрично движение. И имаме още 5. 4, 3, 2, 1. Смяна на другия крак. Държим 20 секунди. И след това ще направим 10-те динамични ляво-дясно. Така натоварване статично ви кара да активирате мускулите и наистина да разберете къде трябва да бъде усещането в самото упражнение. Казах 90 градуса в коляното, таза назад изнесен, стоп. И сега правим
Zdravím. Ještě to jedno. Dve. Tri. Četiri. Pět. Kontrolujeme. Šest. Nazad. Sedem do osa. Osem. Десет. Би трябвало да ви запари отзад на седалището и на задното бедро. Продължаваме към добро утро. Левия крак напред. Имаме едно. Две. Дори и да не ви запари на седалището, няма значение. Понякога е нужно да активираме мускулите. За да може неща, защото просто не са ги събудили тези мускули. Още две. Хубаво назад. Разтягаме. Предния крак само работи. Смяна. Тук на добро утро. На един крак е много важно да изнасяте таза назад и да имате хубав стегнат кръст в неутрална позиция. Виждане от гръбначния стълб. Навеждането става от таза и тазобедрената става. Още 4. Хубаво назад седалището. 3. 2. 1. Назад. И минаваме последна серия. Планкът се нася на коляното напред. Към лактите, разтваряме леко краката и започваме. Готови. Старт. Едно. Две, не бързаме. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Последно. И десет. Много добре, изправяме се, пием водичка. През това време аз ще ви покажа следващите две упражнения, които отново натоварват първото упражнение краката, второто упражнение горната част на тялото. Имаме матрицата, в която имаме клякаме, след това имаме стъпка назад, напад. Клякаме, стъпка назад, напад. Като ако можете докосвате земята. Ако не, го правите просто до половината, до 90 градуса. След това правим планк до лицева опора. Тоест, избутваме лакът, лакът, длан, длан. Ако това ви е трудно, просто пипате раменцата. Ако и това ви е трудно, пак стоите на лицева опора. Това са разновидностите във вашето ниво. Добре, започваме. Отново въртим 3 серии от тези две упражнения. По 10 повторения. Готови? Клек с заден напад. Готови? Старт. Клякам. Напад. Това е едно. Това е две. Това е три. Клякам. Заден напад. Четири. Бавно, контролирано, темпо, 5, 6, 7, 8, още 2, последно, не е задължително да клякате додолу и да слагате и коляното на земята. Добре, минаваме в планк до лицева опора. Тук разтваряте краката, за да бъдете по-стабилни. И старт. Десен, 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 десен. На петото сменяме страните. Две, три. Избутваме само с дясната. Четири. Добре, сега лявата слиза долу и лявата избутва. Шест. Седем. Осем. 9 и 10. Супер! Изправяме се, почиваме и правим още две серии от тези две упражнения.
пак казвам, ако планка до лицевата опора ли така нареченото командо е трудно, просто пипате раменцата, докато свършим с серията или просто стоите на лицева опора. Добре, ако сте готови, започваме втора серия. Аз ще застана в профил, за да виждате линията на гърба и на гръбначния стълб. Имаме клякам и стъпка назад. Айде, готови? Старт. Клякаме, стъпка назад. Едно. Хубав баланс и контрол. Две, не бързаме. Техника преди всичко. Три. Четири. Баланс на стъпалото. Пет. Трябва да усещате контрола. Шест. Дишането. Вдишваш през носа. Издишваш през устата. Осем. Девет. И последно. Десет. Добре. Разтърсваме краката малко. И минаваме в планк до лицева опора. Готови. И старт. Дясна, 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 лява. Долу, две, горе, две. Долу, три. Само дясната работи. Четири. Последно, пет. И смяна. Лява, долу, лява, горе, едно. Две. Три. Още две. И последно, долу и горе. Добре, почиваме. Много важно от това упражнение да държим таза стабилен, да стягаме седалищните мускули и да няма движение ляво-дясно, за да може да стабилизираме. Това упражнение е страхотно за пояса и за стабилизация на коремните мускули отзад на еректорите, защото минаваме на три точки на баланса. Когато сме на три точки, тялото се опитва да стабилизира. Още една серия имаме. Ако сте починали, давам ви още 5 секунди. 4, 3, 2, 1 и старт. Чакаме, стъпка назад. 1. Чакаме, стъпка назад. 2. Чакаме. Много добре. 3. Коляното стабилно към 4 към пръстите на краката разочи. 5. Още 5. Много добре. 4. Контролираме движението. 3. Още 2. Клякаш. Стъпка назад. Последно. Стъпка назад. Супер! Тук би трябвало да усещате да работят краката, предно бедро, седалище, когато клякаме надолу и правим стъпката назад. Последна серия. Командо или планк до лицева опора. Заставаме долу. Готови. Почни. Едно. Долу. Връщаме. Две. Долу. Дясна ръка работи. Три. Държим стегнат задника. Четири. Долу. Пет. Смяна. Лява ръка работи. Едно. Две. Три. Четири. Последно. И пет. Много добре. Изправяме се. Почиваме. Показвам следващите три упражнения. Първото упражнение е замете си постелката, нещо мекичко, ако са ви чувствителни коленцата. Имаме с ръце зад тила. Клякам додолу, додолу, коляно, коляно. Изправям се. И пак. Десен, десен, горе, горе. На всяко пето ще сменим страните. Ще направим 5 с десния и 5 с левия крак. Второто упражнение е страничния напът, като ще направим 10 на десния,
10 на левия. И последното упражнение е малко кардио с jumping jacks. Който не може jumping jacks, може просто да прави стъпки ляво-дясно или да вдига краката марширувайки. Добре, готови сте вече. Трябва да сте починали. Започваме с коляно долу, коляно горе. Готови и старт. Дясно коляно, ляво, горе. Едно. Дясно долу, ляво долу, горе. Две. Долу, контролираме темпото, не бързаме. Три. Това упражнение е супер и за мобилизация на тазобедрените стави. Четири. Пет. И сега обратното. Лявото коляно надолу. Дясното. Ако ви е трудно, може да си помагате и с ръцете. Долу, горе. Като ръцете са по този начин. И може, ако трябва даже да се избутвам с ръцете. Но идеята е да работят и тазобедрените стави, коленете и глезените. Последно. Изправяме. Супер! Това са функционални упражнения, които ние трябва да можем да изпълняваме без никакъв проблем. Да ставаме от земята, да клякаме, да се навеждаме, да бутаме и да дърпаме. Добре, започваме страничен напът. Десна страна. Стъпка в страни. Връщам едно. Стъпка в страни. Връщам две. Таза назад. Три. Контрол. Четири. Спираме до 90 градуса. 5. 6. До пето назад, за да активираме седалището. 7. 8. 9. И 10. Сега ще ви покажа с левия крак странично. Може да сложите ръцете на кръста зад врата, където намерите за добре. Зад врата е най-идея по-трудно. 1. Започни. 2. Виждате, таза е назад. 3. Контролирам движението. 4. 5. 6. 7. Назад. Клякам един крак опънат. Още 2. Другия е сгънат. Последно. И стоп. Много добре. Пак казвам, зависим от нивото ви, може просто леко да приклекнете, докато свикнете, направим тялото ни по-силно, по-гъвкаво, за да може да прогресираме. Jumping jacks, нека направим 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Супер! Почиваме. Правим още две серии от тези три упражнения. След това имаме упражнение за коремната мускулатура и за гръдната мускулатура. И накрая ще завършим с този финишър. Но ще ви споделя накрая за финишъра. Нека се концентрираме върху втора серия от тези три упражнения. Клякаме до-долу и се изправяме. Ако на някому е много трудно да го прави, може да вземете един стол и просто да правите степ-ъп. Степ-ъп, по пет на крак стъпвам някъде на стол и след това слизам. Упражнението е почти едно и също, само че тук работим за коляната опора. Готови? И старт. Десен крак долу, ляв долу. Десен горе, изправям едно, слизам долу, две, бавно, контролирано, три, много добре, четири, пет. И сега левия крак е долу, долу, горе, едно, две, три. Не бързаме.
4 и последно 5. Много добре. Леко разпускаме краката и започваме с страничния напад. А дишането, ако изпълняваме правилно упражнението, дишането автоматично ще се регулира. Много хора правят грешката да се концентрират твърде много в дишането, а в същото време механиката и техниката е супер зле. Т.е. приоритетния е механиката и техниката на изпълнение. Дишането в случая идва на второ място. Добре, започваме страничен напад. Готови? Старт. Едно. Връщам. Две. Връщам. Три. Връщам. Пак казвам, ако искате наистина да направите тренировка много по-тежка, трябва да вземете някакви тежести. Примерно две гирички в ръката тук, за да стане още по-трудно. Още три. Или да сложите една раница. Или някакъв друг тип тежест. Стоп. Смяна на другия крак. Всяко упражнение, което правим днес, може да се натоварим, като вземем допълнително тежест. Старт. Едно. Две. Контролираме движението. Три. Стъпка. Страни. Четири. До пето назад. Пет. Прав кръст. Шест. Вдишваш. Издишваш. Седем. Вдишваш. Издишваш. Осем. Девет. И десет. Добре. Минаваме jumping jacks. Аз няма да си хвърлям ръцете, за да не се хвърля микрофона и да ви смущава звука, така че малко ще опъна тениската. Готови? Старт. Jumping jacks. 20. 19. 18. 17. Хубаво на пръсти. 14. 10. 5. 3. И стоп. Много добре, разпускаме краката и продължаваме с последната серия. Вече би трябвало технически да знаете как да изпълнявате упражненията. Ако се хванете, че гърба ви е по този начин предървен и изпълнявате дадено упражнение, значи трябва нещо да коригирате. Всяко едно упражнение, което провокира болка, значи се изпълнява грешно. Така че трябва наистина да се концентрираме върху техниката на изпълнение. Добре, последна серия. Коляно долу, коляно горе. Готови? И старт. Дясно коляно долу, ляво долу, дясно горе, ляво горе. Дясно две, горе, избутвам, три, свалям, връщам, четири, долу, горе. Последно пет. И сменяме страните. Добре. Сега лявия крак е долу. Левия крак е горе. Добре. Две. Долу. Две. Горе. Долу. Три. Още две. Долу. Добре. Последно. Коляно. Коляно. И се изправяме. Супер! Почиваме, разтърсваме кръченцата и правим страничен напад. Последен път. Аз ще започна в профил, за да виждате. Готови. И старт. Стъпка в страни. Връщам. Стъпка в страни. Виждате, коляното е над връзките. Ако имате маратонки, ако не, трябва да е някъде по средата. На стъпалото таза се изнася назад. Пет. Таза е назад, за да може да активираме седалището. Шест. Седем. Осем. Девет. Последно. И десет. Добре. Смяна на страните. Готови. И старт. Едно. Връщам. Стъпвам. Контролирам движението. Две. Коляно таз назад. Три. Гърба прав. Четири. Пет. Това е за страничната част на седалището. Шест. Предно бедро. Задно бедро.
Седем. Още три. Две. И едно. Добре. Последен път. Jumping jacks. Готови. И старт. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Още десет. Девет. Осем. Седем. Шест. Пет. Четири. Три. Две. И едно. Добре. Почиваме. Докато почиваме, аз ще ви покажа следващите две упражнения. Първото е Y-ка, или може и българско У, в което вдигаме ръцете във въздуха и така държим. Това е за горната част на гърба. А следващото упражнение са коремните преси, в които сгъваме краката по този начин, докосваме ръцете в земята, справяме се и пипаме пръстите. Ако не може да правите коремна преса по този начин, може само с пипане на коленете и вдигане просто на раменцата от земята. Това е първото ниво. Второто ниво е с пипане на петата. И третото ниво е с пипане на пръстите на краката. Добре, стартираме. Започваме с Y-ка. Готови. И старт. Държим така 20 секунди. Ако ви е трудно, може да починете малко и после пак да ги активирате. Вдигаме гърдите и протягаме ръцете нагоре и напред. Трябва да имате хубава активация в горната част на гърба. Опитваме се лактите да бъдат заключени. Още 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Добре, завъртаме се и започваме с коремните преси. Ще направим 10, като на някой, ако са малко 10, може да направи 15 и просто да почива най-дея по-малко. Готови? Старт. Едно. Докосваме земята и пръстите на краката. Две. Три. Четири. Пет. Издишваш горе. Шест. Надолу вдишваш. Седем. Осем. Девет. И 10. Добре. Завъртаме това кръгче още два пъти. Тези две упражнения. Ги правим още два пъти и след това минаваме към финала на тренировката. Разбира се, преди да разтегнем. Лягаме по корем. Готови. И старт. Вдигаме ръцете във въздуха. Протягаме. И държим. Стискайте седалищните мускули. Също, за да имаме активация и там по време на това упражнение. Ако е трудно и не може да задържите в тази позиция, това означава, че мускулите на гърба ви са закърнели. 3, 2, 1, стоп. И трябва да работим. Трябва да работим, за да ги заздравим. Да, минаваме към коремни преси. Готови. Пак показвам и старт. Ето това е за начинаещите. Пипаме земята и коленете и просто вдигаме раменете. За средно напредналите пипаме петичките. И за напредналите пипаме пръстите на краката. Още. Пет. Четири. Три. Две. И едно. Супер. Тук начинът на работа, виждате, че работим предната верига, в случая коремната мускулатура и след това задната верига, в случая гърдните мускули. Следна серия. Подгответе се. Готови.
И старт. Вдигаме ръцете във въздуха, вдигаме гърба, стискаме седалището и държим така 20 секунди. Ако 20 секунди е малко, задръжте 25, 30 и просто ще почивате една идея по-малко. Така ли е, че не са интензивни упражненията, не дигат толкова много пулсовата частота. Още 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Супер! Обръщаме и започваме с последните коремни преси. Готови. И старт. Тупваме земята отзад и пръстите. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Още две. Още три, т.е. Последно. Супер. Справяме се. Разтърсваме малко кръченцата, малко протягаме. И е време за финалната част от тренировката. Като, пак казвам, тук може да съкратите тренировката. Ако нямате време, може да направите по две серии от суперсет. И след това дори да скипнете и да не направите финала. Просто да разтегнете малко и да продължите и тренировката да бъде 30 минути. Може даже и по-малко. Добре, правиме бърпи, пак повтарям. Бърпи, като имаме разновидности. Нормалното бърпи е с една вълничка, лицева опора и леко скачваме. Следващия вариант е, в който имаме ръце тук и след това прохождаме и се изправяме. И последния вариант е, имаме тук, прохождаме, пръщаме, връщаме и отново се изправя без скок. Всеки да намери нивото. Имаме 10 бърпита, 20 вдигания на крака. Като вдиганията на краката, това е трудният вариант, а лесният е просто ножицата, като може да отброявате буквално всеки удар на повторение. Средният вариант е вдигане на коленете към гърдите. Вие преценете на кое ниво сте. Не пречи дори и да ги миксирате. Добре, готови сте с часовниците и хронометрите и стартираме да видим дали някой ще се подобри времето от миналия път. Готови? И започваме 10 бърпита, 20 вдигане на крака, 8 бърпита, 18, 6 бърпита, 16 коремни преси, 4, 14 и 2, 12. Винаги правим с 10 повече вдигането на краката от бърпито. Така че се концентрирате върху бърпито и след това автоматично просто добавете още 10 на вдигането на краката, като махаме с по 2 повторения всяка серия. Това са 5 серии. Готови? И старт. Имаме бърпи. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Може да почивате. Шест. Всеки да намери нивото си. Седем. 8, 9, 3, 10. Започваме с дигането на краката. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Добре, втора серия. Дори някой може да го направи само 3 кръга, 10, 8, 6 и да приключи. Може да направи само 6, 4, 2 и да приключи. Тук нямаме нищо задължително. 8, 18. 1. 2. 3. Тук най-важното е да пробваме. Да пробваме и да намираме тялото ни, да усещаме тялото ни, още 2, на какво ниво е, да го слушаме и всяка тренировка да ставаме една идея по-добри. 8, 18. Коремни преси. И 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, още 3 серии имаме. 6, 16, 4, 14 и 2, 12. Този комплекс между 5 и 8 минути трябва да бъде. Така че не е нещо сложно. Готови? 6. Бърпита. 1. 2. Пак казвам, имаме разновидности на бърпито. 3. Имаме тук и връщаме без скачане. 4. Хоп. 5. И последния вариант е стъпка, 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 стъпка и се изправяме. Добре, 16. Вдигания на крака. 16. 15. Нещо съм гладен. 14. Почнем да изяждам повторения. 13. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. Имаме по 3 разновидности от 3-те, от 2-те упражнения. Добре, остават 2 серии, 4, 14 и 2, 12. И старт. Имаме 4. Горе. 3. 2. И 1. Добре, 14 дигания на краката. Пак казвам, втория вариант е тука. 1, 2, 3, вдигане на колене, 4, 5 и това на лесния вариант. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. Супер! Още една последна серия. Тук накрая наистина малко да изпотим. Да дигнем пулса, да пробваме да натиснем тялото. Готови? 2, 12. И старт. Имаме 1. И последно. 2. И последни 12 кръгови преси. Готови? Старт. 12. 11. Ако борите на обратно. 10. 9, така ще самия мозък ще го поизмамите малко, защото така остават по-малко. 4, 3, 2 и 1. Ето 6 минутки
до 8 трябва да бъде това кръгче. Супер! Дишаме дълбоко през носа. И започваме малко разтягане. Заставате в кобра. Протягаме в кобра брадичката нагоре. Към тавана и протягаме брадата към едното рамо. И след това към другото рамо. По този начин ние активираме блуждащия нерв, който е изключително важен за нашето тяло и взаимовръзката на червената флора и мозъка. Така, сега разтваряме краката в страни, колената са по-събрани, правиме котешко гръбче, брадата е към гърдите. От тук издишваме и даваме таза назад. Пак повтарям, котешко гръбче, брадата към гърдите, издишваш и даваш таза назад. Това упражнение е страхотно за хората, които имат болки в кръста. Повтарям, назад таза, издишваме и трябва да усетите едно хубаво разтягане в кръста. Така че, страхотно упражнение. Сега, сгъваме единия крак, другия го опъваме и по този начин трябва да разтегнете предния крак, в случай задното бедро и прасеца. Ще мръдна малко назад. Добре. Дишаме дълбоко. През носа. Един е сгънат, другия е опънат. Издишваш. При всяко вдишване се концентрираме върху мускула, който искаме да отпуснем и при всяко издишване го отпускаме. Вдишваме дълбоко. Концентрираме се върху мускула и при издишването го отпускаме. Смяна на другата страна. Вдишваме дълбоко. Издишваме. Отпускаме. Вдишваш дълбоко. Издишваш. Отпускаш. Още веднъж. И издишваш. Добре. Разтваряме краката. Към единия крак. Навеждане. Вдишваш. И издишваш. Вдишваш. И издишваш. Още веднъж. Вдишваме. Издишваш. Добре. Смяна. Другия крак. 4 дълбоки вдишвания. Много по-важното при статичното разтягане е дишането и това ние да дишаме дълбоко, отпускайки тялото. Когато отпуснем тялото, ние активираме така наречената парасимпатикова част в нашата вегетативна нервна система, която отговаря точно за възстановяването, за релаксацията и тя е много по-важна към възстановителния процес, отколкото самото разтягане. Да, ще разтегнем малко мускулатурата, най-вероятно ще има някакъв ефект като кръвообращение, въпреки че нека направим и гълъба, въпреки че изследванията показват, че статичното разтягане общо взето няма чак такъв ефект, колкото хората си мислят за кръвообращение и общо взето за възстановяване. Защото представете си, че вие пасивно дърпате мускула, след това той става много по-стегнат след това, защото това не му е естествената дължина. Тоест, разтягането е хубаво, разбира се, но повече за релаксация, за отпускане на съзнанието, ако щеш, нервната система, отколкото чисто физиологично за подобряване дори на смяна на кръка, дори подобряване на гъвкавостта, в случая дължината на самия мускул. Мускула е дълъг толкова колкото е от сухожилие до става, общо взето. И ние много трудно може да го удължим, той да стане по-дълъг. И това са такива митове и легенди. Тоест, ние в случая разтягаме. Да, има някакво и на фасциално ниво, фасцията,
която е около нашите мускули, също се дораздвижва, но пак казвам, изследванията доказват, че за да имаме подобряване в гъвкавостта, ние трябва да разтягаме в позиция понад 5-10 минути, за да има наистина ефект. Добре, кръстосваме краката. Който иска, може да доразтегне с нещо, което усеща тялото си, че трябва да го доразтегне. Но пак казвам, най-важното е да отпуснем тялото след тренировка, да дишаме дълбоко. Ако можете да стоите надолу с главата, имате от тези бутушите или просто правите стойка на глава, на ръце, вдигате свеж, също е много по-полезно, отколкото да разтягаме 30 минути. Така че това беше от мен за днес. Пожелавам ви страхотен и ползотворен ден и ще се видим следващия път. Чао!